Okay, готово. Онлайн сме. Отто иде, на живо сме вече. Никото е хакер, го върнали. Кой е хакера? Благодаря, Нико. Толпа станал където мали, чух се това 3 дена тук всичко съм такова. Толпа ама да беше такова, ле, това станал така. Толпа UPS. Сам е Uber. Ленко Гънсева, окей, това не е това добре. Майко, те са пълни за пълета. Сега че вим колко полицаи между това, знам дали мой си гръбен. Един офицер, така двама... Трима... Шигана, петима, ей, шестима, ей, ни банка му е прем, бе. Ма няма ми хора. Мой си гръбен, ще дочи на код сакаш. Само да се оправите нещо. Макснал ли си? Да. Не ми ли ли макснал това, да. Аз съм сел да не да прека другите някаква циганска. Не, това Ауди в момента между другото не знам дали на пистата моята скъса, в смисъл, обмислям го, че може. Ще ги правим се. Сега ще пробваме на магистралата да видя моето Ауди колко ще дигне. Бензо ми трябва, там е. Аз съм на 100 пата чакам тук. Добре, аз вземам Harness, той е 50. Вземам си 50 сида за трева. Що, от тук ги взимаш, бе, брат? Колко ли си? Ще съм си го ставя в плата. Ето, там има зелен гараж от друг дилър, аз така, аз ставам си ги взем. А, чай малко. О, добре, просто. И аз примерно ще метна. Прибери си ги, ала скачи при мен, ако искаш. Ще идим и аз там ще оставаш, ще си ги микснеш всичките роти и по-ще да метна пак. Няма да бързо зато да си взема само супер тъжки за карасо. Да, то ще бъде в iPhone, ще не сме направили хубав, не знам, защото толкова не взема. Що бе? Не знам, но какво това се чим. Но добре ми върви, не знам за това. Не знам, то на половината от нашия Discord батим забива. Всичко се оплаква, че не е направено хубаво. Той в принцип не е направено хубаво, просто има много хора и затваря още повече. Не, това не е до хора. Това ти е до интернет и до компютър, не може си с някакъв картоф, промоне да се надежда ти. Това сигурно не е картоф. Обаче не може с някакви по-слаби такива компютъри с някакъв формулми интернет да се поръжда да извадиш някакви кабели. Еми на секунда интернета им вари по 7 и някакво мегабайта. Това не е много, а мен ми вади 50. 50 мегабайта, ме ти плащаш повече за интернет. За нет телевизия ми вади по такова. Аз съм на нетворк си плащам до 18 лева за интернет. Може ли ти ушло стримам и той ми товари цъв на такъв интерес за ръки? А, ти стримваш? Да, и за ръки ми товари по мисля. И къде на високи метри и... Колко вило имаш? А? Колко вило имаш? Аз не съм в Twitch, аз съм в YouTube. А, е пак сте, колко вило имаш? Не ще ти кога имам. Колко да имам? 20 вило, колко да имам. Аз не скоро гледам тъс. Не, скоро е просто съм снимал там. Това ще е добре. Къде караш? Оф, чай аз почна да раздавам, да продавам чай малко. Но аз имам 4, не 5 или 6 колена. Това е взема, че там им гон повече само. Не съм с вейскам, защото няма камера. Но то ясно. Няма сега, защото малко това да чакам. Парите ще... Много се отваря в града. Къде се гляда извън града и спрада ми лагите в основа. Или като тя някъде, дето не съм ходил. Повечето сървъра тук като цяло като дигна 300-400 и ги пуска под мапа. Особено ако те карат, тогава е още по-зле.
Тук няма да си дигна максимума на аурито, защото тук има много забой. Ако му види някаква патрука, как ще изкив човек. Мета мой, даже в затвор да та вкарам, сега аз карам в насрещното почти. О, после ме направа там ще гледам да ги дигна. Чакаме се на дъркова, няма да те изчаквам. Е, на тази права трябва да видя колко ще дигна. За сега съм дигнал 340. Айде, айде, айде! Дигнах мантинелата. Дигнах мантинелата. Виса на чай. Ще се сусуя на он. Не съм, да може да ми стак, да ми е такова. Окей, дигнах 370 и се завъртях. Костите на супрата, че макса е 350 ще е някъде. Не! Добре, те си. Защо не аз пращате си? Много бързо ги набира супрата, тия 356, които са и макса, обаче... Това. Повече не мога дигни от тях това кофти. Да, да ги много бързо, ама няма спирачки! О, да. Ме не ми пуши целият двигател, ще дадат. Проблема е един път между другото голям етап, ние таман сме взимали сме шикера, че разреши, не може да се движим с тях. И таман миксваме и гледаме как те правят банка в палето човека, те имат 5 коли отпред пред миксера. Но там до дръклава, до дръклава, смисъл на видно място. И оня инспектор как ще се качи при нас човек. И само видя 5-6 помпи е така как точно към него и си слезна. И ние се махнахме, защото земя дой с някакви патруки там. Аз ще имам да репара, че колата ми не ме се напълна. Сега ще си по-малко бензин. Че ще да... Но пък ще да загриват шибаната такова. Мим върса с 50 някакво FPS 60 и къде на километри ми пада на 30 FPS и... А, мене си ми бъде много добър FPS, аз съм се пъкъл. Като зарежда... Мене си ми... Мене си ми държи стабилни. Мене си ми държи стабилни 80 FPS. Не знам, самата ми GTA Story Mode като играе въобще не ми забива. Само 5M ми забива. Да, аз че ама... Story Mode и онлайна не ми забиват, самия ми 5M... Самия 5M не ми забива. Ти на кой настройки играеш 5M? FM игра на нормална настройки, пък това... Ще игра на Verihai. Аз пък самия Story Mode онлайн игра на Verihai, ти на Ultra графика го играх. Не, аз игра на Ultra Story Mode и това, и онлайн, обаче... Аз игра там, обаче 5M на Verihai, защото повече не мога. Аз не мога, много ми забива на 5M, на Story Mode на онлайн, супер, когато ми върля. Че къде си? Аз съм на Дъркова. Аз съм до полицейска част, чай, че не ми зарежда. Аз съм мръднах малко дека, обаче искам да разгледам тук да видя има ли някой. Добре, аз трябва ти да взема пари и да... Ще маля колко са кефа да напарам някой да, нали, да знае миксера и да продава така. Да има 5-6... Не, 5-6 кай? Няма да има, ама да има едно 1000 поне в него. Е, така човек си му дигна оръжа, ако само за нещо да ни направи човек директно проблема. И ще ги продам по-ще си извада, че си е милион. Трябва да сменя процесора. Ти какво процесор си? 8 генерация, 8100, i3, 8 генерация, 8100. 3,6 гигахерца. 8700 и 700 на 10 мит. Аз съм с 8100, 3,5 i3. Той е, ти, а ти отрите с 7, 5-та генерация, 5800 банка, 20 нещо.
3,6 GHz на лето. Не, той между другото е моята нещо, И видеокарта му е 950 Ti. Моята е 1050 Ti, 4 GB. Чекай бе, ти къде отида? Отивам до банката да взема пари. Да мога да направя работата. На мен много макив какво паза, някой ще откъде дойде полиция на пети какво пари ще кискам, просто гледам месата, защото ще ако си купа и те ме пускат. Вероятно виждат му, че има разрешително и ме пускат. Ако са двама и трима, нали, защото аз тогава оръжие не мога да им насоча. Обаче кой един директно му насочим и той смах. А! Има някой до мене. Кой бе, аз съм до тебе. Че ли си бе? Аз съм селжито. Не, вътре са в самата банка има някой друг. What? А, чуеш ли ме? Пълмулата, да, чумата, чай са, ти ми се спална в момента. А, човек, имаш ли някакви водички, че ще умреш малко? Нямам, чай, сега ще проверя. Ела, пълмулата, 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 ела, много благодаря, човек, направо и сега ще чак да умра. И сега ще го гридим. Щукав палето, няма никакъв магазин, човек. Направо. И сега ще го гридим. Ще го гридим. А, брат, ви намерили ли сте миксера, бе, човек, или сте? Смисъл. Аз го го знам. Влад, наистина ли, наистина ли? Допомбажа ли? Са. Аз нямам право да го кажа, ама... Смисъл, то има много плажа, да я знам, за кой му говориш също. В Лос-Ан. В принцип нямам право да го кажам, защото има пермабанът човек. Не, всички лапат че там. Не там, ама такова, тук цяло ще сменят резка локацията, защото... Да бе, това защото се оплаках от един такова. Защото се оплаках човек, че ни един друг дет се купи, взе да разпространя. И от всички тези дет ги знаят, дет се са разпространила вече, почнаха някакви жокери да си дават и се оплаках на импакта човек и днес казаха, че ще е такова, че я сменят. Да бе, то ние затова с какво се занимаваме, защото аз търсих 3D на миксер, не можах да намеря, ще наказах тази. Това бяха пуснали слух, че... Невъзможно е човек. Бяха пуснали слух, че всяка седмица сменяли. Не, няма да сменят всяка седмица, ще я сменят само когато разберат прекалено много хора. Кочи. Да бе. Само аз и още един сме взели. 1.9. И то ми е да. Като е даде жокер на Еленко, аз се оплаках на импакта и такова. И стана голям спор. В смисъл Еленко човек не знам и да ви пратя, да не ви пратя, да я знам. Значи маняк е. Ама обаче много ме издразни как почна да лъжи там човек. Вчера ми говореше за някакви работи, как са му я казали вече, ще я кажа на мафията, а днеска ги отрича всичките тия работи човек. Това много ме издразни, иначе е маняк. Ама как ти да е, им пак така, че ще я сменя. Ама на каше място ли беше скрита много добре? Мега много каширано човек. Никога не да се сетиш да я търсиш там. А може ли като сменът да ми я покажеш? Къде е била? Ще питам импакта, право да ми даде, ама. Ако ме дадеш, ти кога. Ще се очудиш много човек. Никога няма да се сети там да търси. Аз като я видях, даже втория път след като ме показаха, отидох нали, да правя клин кокаин. И само пиша на избоя, а тук няма локацията човек, въобще не ми излиза. Няма такова нещо, нали първо ме беше показал и си беше там, а след това не можах да я намеря, търсих е така 15 минути и накрая била няколко крачки по-нагоре просто, толкова каширна, че аз даже не се ориентирах. Замчики от такова най-бано, аз не можах да я намеря просто. Ари, дай да се направя в случай, да продавам аз. Майко, това на какво място? Много ще ме е интересно, брат. Да, много ще ме е интересно, ако дръд да видим къде точно се е каширалото нещо.
Аз вече никога няма да се чиш да търсиш там. Че па къде на врата, супер вътре, брат. Не бе, ласиш пред вънка е тук, бе, брат. Тя вече е вътре. Бе, няма никой. Аз почвам първо с тревата да свърши по-бързо. Взел съм си 80 000, то ще стигне всичко по 150. За да направя малко парата. Аз шкампа от етата друга страна между другото. Това по? Аз шкампа е тук за тъна бъчва, ако дойде някой ще му насочи. Ало е това, на това, че не сте навлязал в графикса. Висък са той нещо, той нали има on-off и half, той half като трябва да значи. Чакай, за кое може преди, че не разбърх? В settings и като видеш на графикс, опа чай малко, че направих нещо ново. Като видеш в графикс има едно V-Sync, V-Sync ли нещо трябва да е? V-Sync? Да. Това ти е, как да ти го обясня, това не мога ти го обясня, че казвам, е по-хубо да ти е пуснат общо. Да, това ме е, това, локва ми FPS-а на 60 нещо такова. Да бе, локва ти го обаче ти дига, дугоства ти много. Ама ти халфа, какво трябва да значи бе? А, халфа не го знам. Това си няма една представа да ти казвам. А сега просто всичко на VK е това. Приларна 20 човека са го баннали, Тончо. Аз сами се взимам втори ментор, харесвам с един втори ментор, брат. Аз няма да се взимам много хубаво за втори ментор, защото куда игра на него. Той е просто да гледам някакъв работа на него. Чакай, че разбрих тези. За да взема да предложим на нашите да взем да купим тата по локация, ама това по-ше видим. Ще нали ще съместим и. Но много ме е интересно къде ще е този миксер, човек, честно ти казвам. На мен не ми се продава, на мен буквално ще не ми се занимава. А, халфа го разбрах, халфа е... Халфа ми го слага на такова, са не дига повече от 30 FPS. Ало, за това това е много шибано. Ти е халфа. О, е, ти сега ще откош. Чакай, топа само не 12 мана, ако да правим друго. Тя ще ти кажа да ходим се занимаваме, да ограбваме някоя ман. Механици, кадети има... Всичко има човек в момента. В момента е страшно добре да грабим. Да, специално двамата, не смисъл. Да. Че мога да ми проверя, ще я го изключа, да решим спре. Окей, не спира още. Не, това да ти кажа и това не е много голям проблем, защото има 3 хакера, ние буквално му едем и да ги фаним на хакера или където продават картите. А ако има и Forger, ще го фаним на Life Invader и ще го направим лещо, тя ще е взел парите. Тя почна да прави кокаина сега. Той е як, ти е добре, щом заби на 60 FPS и не мърда от него. Не съм се занимал, ще го правя това. Тя малко ти кажа, ти в момента на Vincent, ти е пуснал ли си сега? Чая влеза вътре, че какви са мене страхите. Че е малко. Мисля, че съм си го пуснал. Не, мисля, че не съм ще знаеш от мига. Я ми кажи, че ти са настройки направо. На те са on, off, там е те via FXA, някакъв там. Добре, стой с криса. Добре, с криса там. Опа, май бат не тука. Защото VXA ми е пуснат. Не ма са, че е влеза вътре. Висън, че ми е изключен между другото. Висън, че ти е изключен. FXAA той ми е изключен. Те. На MSAA той е, аз съм си го заложил на HX2. Така, сега Texture Quality Very High. Shader Quality Very High. Къде ти е Texture? Надолу текстурите. Те са.
Сенките... Сенките... Шадър... Сенките са ми... Сенките са ми навериха ли? Аз няма ги бута... Аз после... О, това ще по... Я ми кажи... Reflection MSA пуснато ли ти или изключено? Reflection Quality-то то просто ще го слага на утра, мен ми е на утра, защото то не ти пари почти нищо. Под, под Reflection Quality има Reflection MSA. На мен ми е... не може го сва. А, заключено ти? Заключено ми. Ама си ти сиди на off или на on ти сиди? На off. Аха. Надолу има... soft shadow на кой ти сложено? На sharp. На sharp, аха, и той е на sharp. Анистропик... Това тия две... И това под него и две са ми на off, защото няма смисъл от тях. Мисля, у мен ми е 4 гигабайта карта, аз съм си на 3. Аз съм на... Видео меморито ми е 4 гигабайта 95, пак аз съм взел 1202. Не знам, аз никога не съм лъкал. GTA просто е лекар, аз не съм се занимал да си нагласен. То че е лека, обаче самия 5M нещо много... Да, самия 5M се бава, обаче иначе... Мен пак всичко си го цъкам на верха, мен не ми... Давай, трябва да пробвам сега да вляза в Story Mode да видя, да пусна всичко на утра, да видя колко FPS ще извадя. Беше към утра на гладиш 340 FPS, човек. Онлайна ми вади около 100 и... Еми за 1600 ли да се сгубих утре, 1700. Еми той на мене ми върви, мен лигата ми върви 300 FPS. Е той на мене ми върви с толкова. 460 FPS беше свалял. Майнкрафт абат ми върви с 1000 и няколко FPS. Той на мене чеква Майнкрафт, просто тая игра е... На ултра графика, брат ми върви с 1100 FPS. Аз на този компютър, съм я пробвал само колко да беше ми върви и почни. Аз се бях изтрелил да видя колко FPS ще върви. Бях се сравнял. И почни, никога не съм я теглил. Аз бях се сравнявал FPS-а с стария ми компютър. Въпреки че имам супер много приятели, които играят Minecraft, че аз направо не знам просто. Аз при някой ден бях играл с един приятели Minecraft. Бях направил някакъв там сервер и спряхме да играем. Не знам, аз сега ще им намеря един хост на тия, защото те не могат да си хост на сервер. Ние си бях от сервер точка просто напред, бе. Еми, това им казвам и аз, ама те не хостват нищо, защото аз и те искат някакъв да си плащат хоста, брат, те са умници. За кой толкова, за кой искат да си го плащате, то... Това им казвам, те мислят, че е млаги, брат. А ние сме хоствали сервера като на пакта, смисъл, старите сервери на пакта. То сервер, дето е, дето без пари, въобще ни лаги е от... Аз съм ако хосна, зависи ако някой се слава компютър да хосна. Чакай, че сервер просна ли, защото аз сам съм хоснал. Server.pro, да. И аз съм хоснал. То зависи какъв компютър го хоства. Ако го хоства някакъв на сума ти години, ще естествено, че забива, ама ако хосна някакъв хубав, няма да забива. Да, че, не, той с пенчин го хоства нищо. Той смисъл, той буквално си вложи всичките пари за 10-70, обаче си взе пенчин. И аз само го гледам такъв, викам къде е логиката, че да си дадеш толкова пари за видеокарта. За хубава видеокарта, като всичките игри вземат повече процесора. Да, човек. Мисля, аз гледах да ми е балансирано, смисъл 974 гигабайта. С тази седмица, това ще е идеално. Аз мисля, сега се сменям процесора да се взема iPad-ът за последна генерация. Вече казвам, последък нещо. То всъщност Ryzen-а много бързо умръзва, човек, този процес влезно. Как ще омръзва? Не знам. Самия процес, смисъл, радваш му се в началото и после го ядеш от места. Това е предвид. Ай, петица там, коя ги написава. До някъде хубава. Ай, седмицата има много дълъг живот. Поне според мен. Аз мисля, ай, петица последна генерация 4 гигахерца да си взема. То в момента процесорът ми е 4 ядра. Мене ми е 8. И защото е трета, защото е ай тройката, не мога да извадя повече. Да. То поничи, той излиди сега някаква нова генерация, един приятел сега си взема ай тройка 9000 и нещо. Аз чудам между другото каква кола си взема. Аз събирам пари. Чекам, аз съм, ще съм наблизко смисъл, само ми кажа ако дидва някой е шуда веднага. Добре. Ще да видя на кой е шуда. Ти, че аз го направих. Не ми кажи колко са, защото ако са двама, трябва ги бръсна. Добре. Не, да дойде да наслуша ли. Защото не ден тръгнаха, ама грабати, аз просто си тръгнах, разбираш. О, кокен трябва да правя сега. Да, хикспетите 190 бълната бе. Вече ако и седам.
Чул съм Мустанга или Шевролета да си взема? Те, тук съм. Мустанг или Шевролет ми се вземаш? Не бе, не бе, едното е 15 бона, другото е 9 бона. Тя за старите колича бона. Ааа, аз съм си взел, че за 15 бона. Знаеш какво преди? Ама бързо ли? О, бързичко е. Ама пак... Я ми да го пробваме сега като слушаш. Добре, обаче няма спирачка, ти е проблем. Абе, аз знам, че няма спирачки, но мен не ми трябва да спирачки. Мен ми трябва да си дигам задни гуми, разбираш. То много дига. Но ма кеф в такива коли. Що ако си ги взема, аз ще взема и двете коли, ще взема и G-класа, да ти кажа, ще вложа в момента 1 милион само за някакви коли. Ще вложа за, за 150 бона на 200, ще ми е тунинга. И така. Това не е никой тук между другото. Та е надали изобщо някой освен нас се занимава с това, защото който няма мафия, няма смисъл се занимава с това. Защото ще го фанат, ще го грабят просто така. Те, сега. Всичко е готово. Това едно, няма смисъл просто да се занимаваш с това, ако си соло играч. Защото ще дойдат е така двама, трима. Ще ти спрят колите, преди си няма мърдиш. Оле-ле. Аз не съм, аз не съм взел бензон, съм взел колко ливс. То ми трябва бенсо за кокаина. Сега трябва да идиш тук да зелен ли? Mm-hmm. Право си прибера работи в някаква кола. Така че се... Хем ще ми покажеш тази кола, ако такова ще хво си да купаеш ето ниво. О, аз съм имал 60 кокаин вътре в колата ми. Може да помиш. Не дей ти си ги държиш така по колите или ако... Поне ако си ги държиш, трябва да знаеш да може да не има отдаваш да се отваря. Mm-hmm. Това спре полицай. Ти, ще остане, постана тук супер там. Сега да заключа. Не бе, как ще атакуваш бе? Как ще спълниш другата кола? И че май, и че е малко. Мен, не може да се спълниш бе, да си прегледаш там. Ми ми се случило и се спълвам колата. Е да, ма, да, то се гличва едно на милион така. Трябва си прекалено далеч от колата ти. Чай сега, ако се оставя колата, трябва да взема работите от колата. Ааа, чакай, чакай, чакай. Това е бусна. Няма мога да сфърна някакви работи. Мой инвентар, че е полен. Аз трябва да се апгрейдна инвентара, че той е много малък. Те с води ще ги махна на едните работи. Ще трашна 10 такота. Не, тук съм. Какво направи? Взимах си работите от колата, защото като я оставя... Как ще взема други после работите? Я чакай се. Спълниш ли в рулета, че трябва какво? Ей, сега съм да си взема бензото от другата кола. Чук
какво направо ще си го взема. Абе, кой си беше взел къща между другото в този град? Не знам, сам аз ми се бърнал, агата не ми да взем къща. Не бе, не този бе. Аз имам само този. Той ти е този, чакай, той ти ми говори за събрията, аз имам този. Да, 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 защото аз ти казах, че имам дождь, така да го видя. Преди малко, като бяхме още да спи. Ааа, че ще не видах. Е, аз имам, аз искам шоколадата да видя. Защото ти имам, аз ти казах, че имам дождь, така да го видя. Още като бяхме в лаба. Ето да, не съм така разбрал просто. Това е рашите спо. Чай, че ми звънят. И ще ми кажеш, че тоя джип е на NPC, така ли? Я чакай малко също. И ще ми кажеш, че тоя джип е на NPC, така ли? А, лад не е, бе. Не, не е NPC този. Ява да го грабим. Кой ще бе, брат? А, първо му да ти ли си. Те, тука съм. Това бяха много вхабени пари за това дънш. За това шевролет. Дали си първата за шевролет, ли? Е, това път не сбъначих, също дам още 9 да видя. Я искам да видя кафе, яйче. Не бе, това як обаче не върви. Мисля, ако като не го най-вероятно ще върви, но сега не. Ще дърпам още 9 бонуса. Това с дочи, едите 15 000. Нашо говори? Но аз го имам. А, ти го имаш, аз мисля, че нямаш. Това май ми беше първа такова, въобще взето. Това на мен беше първа такова, която е. Тя е първа такова и така, да ти гиви така, не мога. Като преди си казах, че купил Opel Astra. Ох, майко. Ти като още не знаех какво са, още като знаех какво са прави. Най-вероятно ще дам по 200 бона да ти кажеш, ще ги направи двете коли. Защото много макар. Тогава не знаех как сега, какво са времето се работи, брат, и 4 седмици. Тук му стане, че нямате достатъчно пари, как... Имаш ли 300 долара в теб? Да. Ева ми ги дай, молецо. Брати, просто та бедна игра, брат, преди малко ми показа 9,9300. Чуват ли се? Чакай сега хората да ми се бъгне. Give money. Брати, тъпа такова игра, човек. Да. Е, после искам да ми говориш. Той дешката ми беше дал 50 бона и тебе са опитни дека. Аз докъм първите им 50 бона са отвори дека, ай не ми да беше. Беше дал някакъв пич да се направи, да му се направи такова раздръщително за оръжие си там колкото да е, 60 бона да колко ми да е. И той дешката като е такъв, като е... Къде ще е? А, президент, къде е президент? Той вече общината е негова. Давай, знам, той ми се похвали. Той на всички се похвали. А сега като събра 500 000 ще питам някой дали е. Иска. Абе аз съм 1 000 000, аз взема ще купа бизнес, не си, че не го имам коли.
Не, аз съм с Тунингон, обаче това ще въглед. Но еди, виждам що. Аз няма да дам тариф, имам тъжно. Сало, просто е така да е Тунингон, мое да не е толкова яка, ме. Събирам да такова, за бизнес. Ти па ще ме служи ли у нея хубавия дож, бе, брашо, ще шибнали то момент дож. А това бизнес къде е, някъде в града ли? Мое ли, мое е там на Холивуд. На Холивуд, сетих се. Майко, как ще обеднес ли такова? То не знам тунинга колко е скъп да чека. Най-вероятно ще взема една G-класа да си имаме така. Ма не ми трябва, аз цъкам за коли, аз не цъкам за някакви такива работи. Да, аз цъкам, да имаме някакви коли да карам. Но аз цъкам да можеш да купувам коли само. Оф, това тъпа глишната игра, бе, човек. Просто отива и се забива вътре. Модифай. Ари, сега да видим как ще изгърм. Ей го пак, отива и се забива, брат! Чувата си е. Инвентара, вие пълни, ще трябва хора да останам. Тя па се забива, брат, как добре, добре, как, какво се случва си? Просто тя да тренирам малко за инвентар. Да ти кажа, ще гръпнах с няколко килограма. И колко време ти отне? Не знам, разбира. Ей, го той е просто наш съблъска, брат. Бах ти просто е, бе. Ей, едно тяте, обичам та... Не знаеш... Не, то това е глична тунинга, тук ми са. Тридесетилио вече качех на Туин Ейшто, брат. Бърки, бедната ега, бърчеш. Его, и сега паше виж съблъсни, брат, да фак. На Сайнси тук е бъд качех в тридесетилио, па, майката. Бърки, просто сега чукшеш. Но аз съм някъде дори да ще ми гом клад, то тук не му да е тунингом. Що? То у мен мъглиш в тунинга. Да, бе. И как те глиш, ако става? Е така, просто ме вкарвам. Вътре и до толкова влизам, че направо се блъскам в това. А в стената отпред не ми дава да си сложи нищо на колата. И аз съм готов с всичко миксване, всичко готово. Не това, просто е глишно тук. То се е, тото не е. Ще репери, отивам някъде, отивам на едно мое място, там ще го тренирам. В съпо звата. Ти къде ще? Вътре в твив, в хлаба и излизам. Аз потом, към Санди. Добре. Аз съм право потом към града. Да почвам да продавам. Ами изхабих към 50 хиляди. Към... Аз взех 80 хиляди. 76 хиляди и нещо. Ами изхабих. Ей, ми шанс. Ама изхабявам 76 хиляди и печеля 300 хиляди. Да, това ще бе. Ама да ти кажа и това. Ако те фанат много тъп. Ако ме фанат много гъзат, но... Не, защото аз знаеш какво правя? Карам това и си държа всичко в багажника, нали, на колата. Мисля, взимам си примерно по 200 в мен. И като идя там до къщата, вада си точно, оставям го, нали, ако ме фанат някъде. Само багажника не трябва ми чепят или ако го чекнат, аз ще кажа, че не мога отворят много. И дори да вкарат затвора, заради това, че не ще отворя багажника, пак си на оферата, защото днес са ти взели пари.
Опа, взех си помпа вече. Но съм още на патрука, да тя преди малко и нямаше ме. О, аз съм да се оплаквам от вчера. От един, да го бамат. И да знам какво ще го правят. Давай брат, спирам го. Да му викам се от кола. Питам го кое, има ли мафия? Той вика няма мафия, от... няма такова. И аз му викам се от колата. Той се да ни говори, продължава да си вари. Аз му викам брат, спри също стрелям. Той пак не бава, вари си. Стрелям го. Пада на земята, става пак, викам брат, пак ще стрелям, дай се работи в инвентара, пак вари, убивам го и веднага се, и веднага се респонва. Там отивам към него и той се респонва, или май излиза от сървъра, не знам какво стана. Едно от двете направи. И се оплача, аз му знам, знам му ID-то и му знам името. Еми, тогава го яде. Тогава го еде. Направо и сега езикам админ да говоря с него. Ето пише, спра да езикам админа. Чай да... Да му пише на админ админа на телефона, нали? Да се телепорт. Еми да. Админ е... Тук си... Чай, че пиша на главни. Маза, трябва ли да му пиша айди? На твоето айди ли? Не. А, да, да. Не, не, не. То още ако има, пак има админ да. Ако чакай се ще чакай, what? Нищо ми, как сме две ще чакай? А, 1.9 пиши в чата, ако искаш. Да се телепортне? Еми, да се телепортне, да. Чакай, ама той неговото едно е като и. Главно и. Давай, главно и. Ами, аз не го знам. Тя пак как изведнъж станаха толкова малко хора в този сервер, бе. Да му пише ли такова? Питай първо, само напиши I9 и сложа на въпроса на. А ако ти отговори, му кажеш телепорт, не му кажеш чисто. Въпроса не чаши. What? Не съм нарисували въпроса на клавиатурата. Я ми кажа на твоята клавиатурата, защото не съм... Клавиатурата ми няма нарисувана на... Отбива на пристена. Просто главно е бе човек, Shift и E. А, ето го. Намирал го, той някъде на майната се заебал вътре в който лъд. Ма на него вече май трябва да му напиша такова. Ето и ID-то ми. Ето той. Е, да, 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 така. Чай, бе, как? 16.92. Тук вече, ако ти отговори, трябва му пара шеди. Той не го е видял. Не дойдя.
боли, аз не заредих. Някакъв ще да бада в чата, пише защо колата ми се изгасва и се опуска пак. Сама. Вот. Не, те е повече, че си просто бърнах за вече, аз съм обърнал. Аз то едно девеш, щом тук е такъв pay to win човек, представям си го в лига такъв лише. Там всеки един скин. Всеки скин е негов. Аз ще спирам стрима, че... Нещо... Мисъл... от стрима.